Аз участвам. Ми върви се тегли. И здравейте, приятели на V-Box, аз съм пак вашия не много или любим зрител, не зрител, ваш приятел Шегаджията. Тук, както виждате, чудите се какво е това, което подмятам и защо имам толкова хубава енчантната кирка. Това е причината заради това приложенице, което името му е MCP и Master, благодарение на което може да правите готини работи, като например тези готини неща. Ще ви покажа след малко нещата, нека после да си направя къща. Както виждате, си е правил от Emerald, тъй като това приложение ми предоставя всички възможни блокове в Minecraft. Не е много голяма, ама ще разширя тук-там. На ширина или на дължина. Тук е до мен пак The Pro. Да. Но в момента той ще си тегли Майнкрафта, защото я няма на неговия телефон, тъй като преди малко си е изтрил. И се тегли от Aptoid. Както знаете, аз още съм започнал да снимам клипове и не ги снимам много често, тъй като поради това за вас. Аз съм пети клас. За пети клас. За пети клас още не е бил. Една минутка. Както слушате, аз съм в училище. Тъй като съм началото на учебната година, но пак ще снимам, тъй като обичам. Ето, виждате ли, ако виждате приложението, не съм сигурен дали виждате. Ето тук има енчант, където може да енчанне всичко. Ето може да енчанне всичко. Тихо, вие, че снимам клип. Ето тук може да спалваме мобове, които поискаме. За всеки случай ще си спална един вилиджър голем, тъй като може да ми потрябва поради голямото... Съжалявам, че в момента е толкова шумно, но нали ви каза, че съм в училище и да. Ето тук има... Ето тук виждате, че си имам стакове неща, ако също виждам, да не съм много сигурен. Простете, ако не ви е харесал моят смотаничък клип. Да, ето тук си стоя, както виждате. Малко ще отнеме време, но искам да го направя тази къща да ми е хубава, да снима заедно с вас епизодите, но тук нататък ще се старая да не читвам много, тъй като не иска да видя, като чуят Шегаджията, той е голям читър, ела да те прибия, И в момента да просто тегли Майнкрафт. Да, 84%. Да, точно. И сега ние кликаме. Аз кликам. Я да видят ли часът ни е започнал, ако Да, не. Ето, както виждате, си слагам в момента килимче, тъй като не иска да ми ръби, защото нека да ви покажа скина си, тъй като иска да знаете какъв скин имам аз. Както знаете на скина на знака и на други. Къде пише това, бро? Къде беше? Ето това е моят скин. Както виждате, една минутка, аз съм в много летно настроение. И ходя без обувки, поради което краката са ми адски напукани и ранени. И сега, както виждате, малко вече съм усмихнат, защото съм нали Шегаджията. И сега не съм си пила четка. И нека да си го махна, тъй като така ми е леко неудобно да снимам този видеоклип. Клипът ще продължи още няколко 2-3 минути, зависимо с колко време от междучасието ни предостави. Да, Айран Голем е зад мен. Точно зад мен. И нека отида пак в Options. Къде са тия Options? Options. Ето това. И да, така изглежда моят скин.
Не може да го намерите никъде другата, тъй като не е популярен като другите скинове. Поради това, че си го правя с едно приложенице. Ще ви го покажа в другите епизоди от Шегаджията оцеляване. Сега ще си взема още подметки. И ще си взема и малко обувки. Не така. Ще си взема малко обувки, тъй като нали казах, че ходи без обувки. Защото съм беден човек и нямам много пари да си ги купя. И през целите клипове сега да ви показвам какво знам и какво съм научил на Майнкрафт. И да ви хареса, тъй като много се старая специално за вас, мои зрители, които са много заблеяни в екрана. И тук имам няколко смотани работи. Да. Ти си овца! Ела да те претърпя, имам нужда от легло. Легло! Имаш хакче, що не си ги хакнеш? Не обичам естествените и неестествените неща. И да, през всички мои клипове, аз ще съм вечно чита. И да, при да му е възникнал проблем и не може да си тегли Майнкрафта. Така че има вероятност да играе с други хора от Майнкрафт плеерите. Ти си стеглиш по-стара версия. Няма да си тегля, старите са тъпи. Да живее новото. Тогава си стегля от един друг капът на тие. Аха. Не така! Тук, както виждате, ми е леко бъгавичко и още се чудя защо ми е така. Напишете, ако искате да пишете в коментарите, моля ви, ако ме псувате, поне да са с не много обидни неща. Старая се много за вас, мои зрителчета, които със сигурност в момента ме гледат и се чудят какво говори той от човек, ако са чужденци. И да, се чуди, снимам телефон поради това, че в компютъра ми още се оправя и имам нов компютър, трябва баща ми да ми го оправи, тъй като поради това, че какво да кажа, няма състояние. Ще ми трудно с него да снимам и скоро време ще да започна на компютър, тъй като на телефон не ми хареса чак толкова, имам си готово положение, но съм по-добър на компютър. И да, това беше клипа Шегаджията си строи къща. Още малко, живе 7 минути май, не знам. Дано да ви харесва клипа, тъй като се стараем, както казах много, аз съм не си купя хапчета и говоря много и си ги говоря само с вас. Тази къща ще използваме главно във всички епизоди на Шегаджията оцеляване. И нека да ви покажа някои неща на това готино приложение. Може да си потеглите от Google Play, безплатно е. Готиното му е, че не хами много памет и опа. Аз ще да го правя, но и без това съм безкрайни материали, като на Creative. Ама съм на Survival. Нека да ви покажа готините му способности. Може да си караш една минутка да си преместа. Опа. Трябваше да натискам това. Може да се стъгаш на 12 хектара не става. Не, още... Тя е най-същата. Само къде е на 12 може да се става. Ето тук може да си правя левел, където си искам и фай. В момента не мога да го натисна, че ще спра клипа. Гейма може на Creative да си го правим на Survival. И от Night до Day. Night Day. Например, като ще е ден. Ето тук може да си направим енчант на всичко, което има в Minecraft. Просто така си го имаш нещо като приносим Enchanting Table. Има тук да си взимаш каквито искаш айтеми. Ето тук има молове, както ви казах преди няколко минути. И тук има телепорти, където може, примерно, ще си направя телепорт. Този телепорт ще го кръста само Тео. Да, и... готово. Да, сега си имам телепортче. Ето тук има скриншоп, като може... Опа, защо го направих? Здравей, госпожо, кога ще имаме роботика? Добре.
И имам скриншоп, където може да се правя снимки. Ето така, сейвнах си една снимка. И да, това е всичко това приложение, тъй като той се апдейта постоянно. Но това не ви налаги много телефона. Или каквото сте там с таблет или с друга технология. И да, кога ще до крайна часа също, до крайно изучастието, тъй като това е... Аха. И да, това беше целият клип, който няма да продължи, тъй като не искам да продължава вечно да се чудите кога ли ще свърши това, тъй като трябва скоро време да си пише домашните и да излезе на среща с гаджето. Така се чудите вие, може би, но казвам може би. И няма да си издавам истинската личност поради това, че ако някой ме види на улицата и каже, ей, той ще гадже там, мрази го, ще го претрепа и други неща. И пълната на трепа. Ей! И да, това беше от мен Шегаджията и дано да ви е харесало.